So, see you. Yes, nice to see you again. So, you know. Обясни тук, че трябва да се чупати. Аз вече обясних на Марио. Добре. А, каза ли? So, are you ready now? Yes. Yes. Oh, yeah. But first you're supposed to have some bread, some salt or honey, and eat it. That's that means you're welcome. Oh, okay. Welcome. Okay. Thank you very much. Yeah. Well, very, very nice. Okay. Thank you. Please. Okay. Some bread. Sorry. Bread and honey. Казали им, че това е мед. Казате? Да, казате. But... So, so, къде е? Сладка е. Окей. Bread and honey. Не, не, това е автоматик. Statue. Yes, it is.
it's called Martinica, and it's a Bulgarian tradition. When the 1st of March comes, everyone is supposed to have one of these. Martinica. It's red and white. Red is for, what is it for? For health, and white for peace. So we hope that we'll have a happy year. Okay. So kids want to give you a martinis. Уважаеми зрители, както видяхте от кадрите преди малко, намираме се в основно училище Христо Смирненски. И забелязахте, разбира се, че тук ръководството на училището посрещна доста гости. Гостите са по повод проекта, върху който работи училището, и за това разговаряме с Диана Пейкова. Здравейте! Здравейте! Така, имате много гости днес от различни държави, които са по повод проекта, върху който работи училището. Първо да кажем няколко думи за проекта. Проекта е към Центъра за развитие на човешките ресурси. Получили сме финансиране от Европейския съюз в размер на 20 000 евро. Името на проекта Бъди умен, спести пари, Be clever, save money на английски, насочва нашите деца в дейности, в които те се научават да спестяват и също да променят тяхното отношение към околната среда. Заложени са доста дейности, свързани с рециклирането и спестяването като цяло. Много интересен проект, точно свързан с кризата, в която в момента се намира страната. Как точно го избрахте? Ами, по принцип, темата е много актуална, не само в България, като цяло в момента в Европейския съюз. Финансират се именно проекти с такава насоченост. За нас беше наистина интересно, защото ние в България, специално в нашето училище, нямаме традиции за рециклирането и самите дейности, свързани с това да се научат децата да пестят пари, вече и за тях са съвсем нови, между другото. За сега проекта върви добре. Интересното е, че предвиждаме визита, която е само за учениците. Тя ще бъде следващия месец при нашите италиански партньори в град Варезе. Така нашите ученици ще имат възможност да видят как работят техните приятели. Кои ученици ще заминат? Как ще ги избере? Ние сме ги избрали чрез... имахме писмен изпит. В смисъл, за да установим все пак какво е тяхното ниво на английски език, защото все пак трябва да имат някакви познания по английски, когато идат там. Освен това имахме и устно събеседване на български език, при което те имаха възможност да изкажат тяхното мнение за темите от проекта, т.е. за спестяването, за околната среда, за рециклирането, за начините, по които могат те да променят. Да. Като цяло, нали, самото отношение към парите, да. Към пестенето. Да. Mm-hmm. Да. Добре, те сами ли ще пътуваш? Ще има ли учители с тях? Да, аз ще бъда с тях, господин Патазов и още двама колеги. Да. Това ще е много интересно. Ще очакваме да ни донесете оттам снимков материал, да. За да направим репортаж. Сега в момента гостите, които са тук, горе-долу от кои страни са и учители ли са те, какви са точно? В момента има и учители, директори в нашето училище. Държавите са Португалия, Англия, Ирландия, Унгария, Словения и Германско училище имаме. Също и две училища от Италия. Как ще продължи тяхната визита? Колко време ще останат тук? Те са тук от вторник. Сега ще бъдат два дни в училище, където ще имаме работни срещи във връзка с проекта, с неговото развитие, бъдещите дни планове за развитието на проекта. Какво е отношението на децата към този проект? Има ли подобрения? Научиха ли се на рециклиране, спестяване? Ами, в момента, до момента сме провели няколко акции. Имахме екоакция преди известно време, събирахме хартия, след което всеки клас
получи парите си в техните касички. Аз пропуснах да кажа, че всеки клас има вече собствена спестовна касичка. И ние, за да подпомогнем нейното пълнене, се стремим да им предложим дейности, в които те да печелят пари. Ага. Идеята е техните пари да бъдат вложени в нещо, което те преценят. В смисъл, има идеи вече част от парите да идат на влог, ага, или част от парите може би да използват за благотворителност. Ага. Екоакцията беше само част от пълненето на касичката. Училищния вестник, който разпространяваме в училище, когато те си го купуват, парите отиват отново в тяхната касичка. По този начин те спестяват пари. Също имахме и коледен базар. Там децата наистина изкараха доста. Благодаря, използвам случая да благодаря на родителите, които се включиха в тази инициатива. Просто самите деца вече, когато видят, че спестяват, се вдъхновяват още, да, по-. Не, това за тях е нещо ново, защото ето те имат една обща сметка. Предвиждат се да бъдат направени срещи в банката, да ми бъде обяснено как функционират, как работят парите. Идеята е да се проследи целият път на парите, откъде идват и къде отиват те. Това е много интересно. Много е важно децата да се научат на това. Действително, да, математиката е един такъв предмет, но той някак си не обхваща движението и обращението на парите. Да. И много интересен проект сте избрали. Наистина, и аз приятно изненадана останах от това, което ми каза. Това ще им бъде, всъщност това е важно не само за проекта, това ще им помогне и в живота. Да. Да. За да се научат разумно да изразходват ресурсите. Много хубаво, че в това училище ги подготвяте и за живота, който предстои. Това е част, разбира се, от живота, умението да управляваш парите. Така, уважаеми зрители, сега ще се присъединим отново към визитата на гостите, тъй като предстоят много срещи, предполагам. Да. Къде ще ходим сега, след като бяхме тук в училище? Никъде, оставаме в училище и започваме нашата дискусия относно работата, която сме свършили в предишните месеци. Вероятно, колегите са подготвили презентации. И още нещо от проекта искам да добавя, което е важно. Всяко училище е избрало тема, която ще бъде разработена като методични единици, в смисъл уроци. Например, темите, които сме избрали ние, едната от тях е нещо ново за тях. Това е личното стопанство или как ние се произвеждаме храната. И втората тема е история на парите. Нашата задача сега е да разработим тези теми като